탈락자들을 정리해 주시기 바랍니다. 진행 요원들은 게임장에 남아있는 요원들은 게임장에 남아있는 탈락자들을 정리해 주시기 바랍니다. Mamma mia, това беше... Ще и да умра. Ето ги резултатите след като ходя на лов. Наистина ти дължа една напитка. Моля да се, сега се занимавам с такива неща. О, това беше забавно. Да, но на мен нещо не ми беше много забавно. Да, си помогна. Добре сте се позабавлявали на идване. То ние първо са почваме. Май има още на горния етаж. Добре, какво чакаме? Нека да ходим да ги изтрепим. Айде. Къде ме къса? Не мога да си го намеря. Къде ми бе? Къде? Къде е това кръсте? Вижда ли си ми кръста някъде? Не. Сигурен ли си? Вижда ли си добре? Абе, не съм го виждал. Къде съм го изправил? В проклятие! Ще умра без тази моя вещ. Трябва да потърся една вещ в моя вещ в арената. Моля те, пусти ме! Играчите не могат да се връщат на арената. Просто ме пусти! Просто ме пусти, бе! Пусти ме! Моля те ме пусти! Ай! Просто ме пусти! Ти вземеш има някакъв! Помисли пак преди да ни нападаш. Добре, Какво? какво е това? Няма време, трябва да пренегреш бол. Но защо ми помагаш? Прави какво ти казвам, ако искаш да оцелеш. Ох, каква е сладка. Сигурно е гладна. Искаш ли да опиташ? Поздравления на всички играчи, които преминаха четвъртата игра. Сега ще обявя резултатите. 35 играча бяха елиминирани, сега има 25 оцелели. Паричната награда е 43,1 милиарда лон. Ако решите да прекратите игрите, парите, които ще си разделите е 1,724 милиона лон. Сега ще направим вод, за да продължим или да прекратим игрите. Аз винаги съм гледал игрите си. Но да взема униформа, да се включа е съвсем ново изживяване за мен. Това е само да отида в африканската кухня. Ловувал съм в Африка, но това просто беше съвсем на друго ниво. Проклятие, само аз ли съм този, дето не можа да дойде?
защото шибания ми хеликоптер иска синя. Метнах супер много пари на този прекупка. Неща. Сигурен ли си, че хеликоптер беше причината ти да закъснеш? Или просто беше се напил прекалено много, за да стане? Знаеш ли какво? Ти до някоя степен си доста привлекателна, когато не си отваряш устата. Работата, която си направил, е просто невероятно. Направил си така, просто това е много хубаво, че си направил така да може да не само да гледаме игрите, ами да участваме в тях. Сега разбирам защо О и Унам си оставил парите на тебе. Свършил си доста добра работа с мястото и с парите. Всички да дигнем този за хуян. За Юна. Но Йона! Да. Офисър, това е Mass Manager 4. Казвай. Изгубихме сигнал с стата за операция. Тогава отиди долу и провери сам. Слизаме долу с екипа. Добре, приготви се да вдигнеш дрон. Ало, да. О, точно както си мислех. Опитах се да науча малко подробности за Капитан Пак, но нещо не. Например, никой от тази област не знае нищичко за него. Опитах рибарите и търговците и се опитах да науча нещо от тях за живота му, но обаче изглежда, че никой не познава и това име. Продължих да питам дали това е името, не е ли странно. Знаем обаче наистина това не изглежда както трябва. Да, но това не означава, че той е убил дрон апарат. Чакай, това не е всичко. Помниш си капитан Ко от другата лодка? Пара го представи като местен в... Може. Обаче изгледа, че никой не знае нищичко за него. Попитах един мой приятел и той също ми каза, че не знае абсолютно нищо за него. Практически той просто е като дух. Уау! Хайде вече виждаме острова. Ще ти се обадя след малко, трябва да тръгвам. Добре, ще се опитам да потърся още информация за този капитан Парк. Добре, хайде да тръгваме. Свали дрона малко. Ей, това не момента. Време е за гласуване. Да. Гледам гласуването тази година беше не вълнуващо. Да, беше по-вълнуващо от самите. 1,7 милиарда лон е доста повече от 1 милион и е доста много за хора като тях. Съмнявам се, че хората искат да спрат тук. Играчите, които са стигнали до тук, са се убивали взаимно. Повечето от тях в момента си мислят, ако повече хора умрат, колко повече пари има. Сред всички 25 оживели, 16 вече са гласували за ЗО. И след всичко това хората ще бъдат нервни да гласуват против. Играчът с най-малък номер ще започне гласуването. Играч 39, моля дай си волта. Ако желаете да продължите игрите, натиснете О. Ако желаете да прекратите игрите, натиснете Хикс. Играч 84. Играч 96. Играч 100. Играч 124. Играч 125.
Не, моля ви, изпълнете желанието ми, моля ви. Нека се махнем от тази игра, трябва да спасиме детето. Моля ви се. Моля ви се, изпълнете желанието на старата жена. Моля ви, нека прекратим тези игри. Ако парите не ви достигат, ще ви дам моя. Аз живея достатъчно и няма значение дали ще мърда. Но нека да позволи на нова беби майка да живеят. Моля ви се, нека да ви всички нека, моля ви се. Играч номер 92, моля подайте вашия бот. Моля ви се, имайте милост към тази жена. Моля ви се. Нека момичето и детето да оживят, моля ви се. Моля ви се, нека да приключим. Нека. Правете и с личностите. Това е номер 5. Проверете каква е самоличността на останалите. Това 007. Това е 025. Вие ще ги гледате там. Трябва да се бъде. Добре. И време за последния човек. Моля играч 456 да се подаде бота. И играч 456 няма да добре. 16 човека гласуваха за ОС, гласуваха да продължат. И 8 човека гласуваха да прекратят игрите. И един човек не е гласувал. И с това ще включи бота. Да, айде. Има доста голяма разлика в бота. О, да, почти се разплаках от ръчите на старата. Ти да мислиш, че единствено ще си даде парите тази жена. Какво беше докосва? Сигурно просто се е правила за да се измъкна от това място. Тя е нещо ненормално, да убива собствения си син, за да спаси някаква жена, която се запознава преди малко образно казвам. Мисля, че я разбирам. След толкова много време и аз съм искал да зародя сина си жив. Как е там долу? Абсолютно всички са мъртви. Но кой го е направил? Докторът на 16. Номер 16. Да, той беше единственият. Той беше единственият, чието тяло липсваше в стената. ...005, 0025 и 007 са се върнали в стаята си. Добре, къде е номер 16? Той също се е върнал в стаята си. Трябва да се проявяваме, тъй като течението става да се включи на опасно. Приближи дрона към сушата. Приближи. Виждам нещо, приближи дрона към брега. Мисля, че съм бил тук преди. Трябва да приближим лодката към брега. Виждам нещо. Не може да те го прави прекалено опасно. Не може, давай, виждам нещо.
оцелее бебето, трябва и майката да оцелее. Трябва да ядеш. Знам, че е сложно, ама трябва да хапнеш нещо. Поне малко да хапнеш. Пий вода са малко, пий вода, за да не се задавиш. Всичко това беше по моя вина. Не се разстройвай, не е твоя вина. Сега за нищо друго не си мисли, освен бебето. Мисли си само за бебето. След Lights Out искам да ми доведете Гард 16, а за Гард 11 искам да я трапнете и да ми дадете локацията й. Гард 11 е тук. Ти ли направи всичкото това в Оперентинг? Но защо? Просто се опитахме да вземем няколко органи от Букука, който така ли иначе щеше да бъде. Защо си рискуваш живота? Найми ми лодка за мен и 016 на външният периметр. Да не би да се позна. И ми вземи лодка. Не може да се измъкнете от този остров по такъв лесен начин. Нали знаеш това? Дочух, че виковете са души. Така че за нас ще бъде по-добре да си тръгваме колкото може по-бързо. Нали? 준호야, 나랑 가자. Тига съм си въобразявал. Това е мястото, където бях пуснал. Сигурен ли си? Да, сигурен съм. Много добре тогава. Значи не написано. Това е място, където бях пострелян. Добре, тогава ела към лодката, докато се разпитаме. Добре. Сега вече ще намерим острова. Няма да сме. Добре, ще готвим да препърсим място. Първо ще се измъкнем от тук. Ти се обвиняваш за всичко, което стана. Няма значение както и да гледаш на живота. Той просто е нечест. Лошите хора правят лоши неща, обвиняват другите и отиват да живеят спокойно. Добрите хора от друга страна се ядосват и за най-малките неща. Моя Юксик беше по този начин. Беше меко дете. Беше глупав. Той се обвиняваше, когато неговият работодател нямаше пари или когато кредорителите го биеха и също когато ходеше на залог. И също когато беше с негов приятел, на който се доверяваше, той просто избяга с неговите пари. Един ден му се ядосах от това колко е жалък. Не можах да понасям повече и затова му се развиках. Казах му: съжалявам, че минах през тази цяла болка, за да те донеса на този свят. Не съм мила син като теб. Затова просто се махай от главата ми. Ти безполезен идиот. По-късно тази вечер се напи и ми остави писмо, в което той каза, че съжалява, че е бил такъв провал. Докато го водих до болницата в моята количка, се молех на Господ. Обещах да направя абсолютно всичко, за да бъде жив. Даже казах, че ако трябва ще скоча в огън
И накрая, познай какво. Самият край е, че аз го убих. С моите собствени ръце. Убих единственото си дете. Господине, може да помогнете на Джанхи и нейното бебе. Съжалявам, Аз съм... аз не съм такъв човек. Не, аз съм сигурна, че вие сте дошъл тук да ни спасите. Вие не сте виновен, че тези ужасни хора убиват останалите. Но това бебе не е направило нищо грешно. Не е нейна грешка, че е родила в това ужасно място. Моля, помогнете на Джанхи и нейното бебе да оцелят. Не помагайте на мен. Аз нямам нужда от никаква помощ. Умолявам ви. Спасете Джанхи и нейното бебе.